цялостен ремонт на улица Брезник поискаха живеещите в района. В приемния ден на кмета те заявиха, че последно нов асфалт е полаган преди близо 60 години. Оказа се, че половината от улицата е ремонтирана с парите от общинския заем, но частта от улица Петра до улица Христо Генчев не е била заложена, въпреки че е в изключително лошо състояние. А цялата улица е в дупки, изронен асфалт, напукан асфалт. Това е улица Брезник, тя не е разделена на сектори, тя е улица Брезник. Как така половин улица влиза в половин не влиза? Списъкът на улиците, определени за ремонт с пари от заема, беше одобрен от Общинския съвет през октомври миналата година. В него фигурирала само частта от улица Козлодуй до улица Петра. Това защо е станало? Как е станало? Не мога да ви кажа, но това е минало с решение на Общински съвет. Това, което можем да направим, да ви включим в плана за текущите ремонти, които се извършват с наши собствени средства за годината. Опасната сграда на пенсионерски клуб номер 15 и нуждата от съдействието на общината също бяха обсъдени в приемния ден на кмета. Сградата е в много лошо състояние. Вече не можем да събираме пенсионери вътре, защото ни е страх да ни стане нещастен случай. Ремонтът трябва да бъде основен и ще са нужни значителни средства, обясни кметът. На този етап общината не може да отдели такъв финансов ресурс, затова се търси друго решение. Да ви предоставим друго помещение, друга сграда, която да ползвате до момента, в който се извърши този цялостен ремонт, обнови се сградата и стане безопасна за ползване. Сред проблемите, поставени пред кмета, беше и състоянието на улица Марица след покриването на река Енчова. Видяхме усилената работа по укрепването на река Енчова, но това, което остана след машините, преди имахме улица с дупки. Сега нямаме улица, всичко е тотална кал. За довършването на района се очаква финансиране от държавния бюджет, отговори кметът. Процедурата е задвижена, чака се съгласуване с ресорните министерства.